Момчилова крепост. Там, сред неравните български терени, където ехтят шепоти от далечно минало, разкриващи приказки вплетени в камък и време. Там, където родова планина прегръща спомени за единство и храброст. Място удобно за отбрана, на север крепостна стена, следваща неправилните очертания на терена, а на юг непристъпен скален отвес. Момчилова крепост, извисяваща се на над 1200 метра надморска височина, впечатляващ пример за средновековната инженерна и военна мисъл. Крепостната стена, символ на издръжливост и тактическо майсторство, приютила под здравите си стени тайни на отминал живот. Стената, градена от местен ломен камък, споена с бял хоросан и дебелина от 1,30 м. Входно пространство, представляващо почти квадратна кула порта с размери 4 на 4 метра. През циклите на Слънцето и Луната крепостта пулсира с живот, плетейки истории за ежедневна жизненост и нощен мир. Втясно от входа е функционирала ковашка работилница, където неподозирайки се е ковала и част от новата история. Складове с големи глинени съдове, наречени битоси, съхраняващи зърнени храни и течности, за да осигурят издръжливост дори на дълга обсада. Дървени постройки, подслоняващи войници и техните семейства. Сред околният шум, обитателите намираха духовна утеха в стените на Параклиса. Тихи молитви, даващи лъч светлина. Във времена на конфликти крепостта обгръща съкрушени души в крижовната си прегръдка. Родопският властелин, момчил юнак, пример за храбростта и непокорството на българския народ, готов да се бори за свобода и независимост. Сенките остана ехо от битката, когато стоманата срещна стомана и съдбите бяха променени завинаги. Днес, под спокойните руини, спомените са сгушени, чакащи да бъдат изровени и запомнени. Спомени, позволяващи на нас, търсачите на истории, да прекосим времето, държейки ръка на миналото с очи, взрени в бъдещето. Оставяме зад гърба си Момчиловата крепост, чието истории вечно шепнат из коридорите на времето.